Сблъсък на титани. Така мога да определя срещата между две от най-емблематичните за българската журналистика дами. Светослава Рудов и Маргарита Михнева. Горда съм, че те приеха поканата за този разговор. Жест, който показа, че поверително заема своето достойно място в телевизионния ефир. Вярно ли е, че си имала любов с Иван Славков? Тресе ли се вратите и стените? За големите хора, аз смятам, че Иван Славков, с когото аз имам много странни взаимоотношения, защото ние се разделихме с него в последните години от неговия живот, ние не си говорихме. Да. Той кръсти моята дъщеря, без да ми се обади. Не ме поканиха на кръщението на моята дъщеря. Ти вече се беше разделила с съпруга си. Аз се бях разделила с мъжа ми, на бившия ми мъж, но това не означава, че той не трябва да ми се обади. Естествено. Той просто скри от мене кръщането. Иван направи някои грехове към мене, които аз не прощавам, да нито забравям. Но смятам, какво че друго, освен това? За Иван Славков се говори много ефтино. Така както се говори за кръга Монтерей, за Любен Гоцев, за Тодор Живков. Това не бяха прости хора, това бяха сложни хора и за големите хора не може да се говори ефтино. Иван Славков беше един човек, който направи проби в телевизията, ти да, знаеш, да, знам. По негово време... Всичко се раздвижи... То беше сега... като едно шампанско БНТ по това време. Верно, че той се ожени за Людмила Живкова. Верно, че Иван Славков, аз го помня още от първия му брак. Аз помня и майка му, къщата им... Той обичаше ли Людмила? Той твърди, аз го питах, че я обичал. Обаче... Аз съм много близко запозната с семейството ми. Не малко бих човек искала, винаги. Не бих искала да... Се съмнява. Какво значи... Това са много интимни неща. Не можеш да питаш другите. Не въпрос... можеш да питаш другите. На въпроса обичаш ли има един отговор. Няма и така, и така. Не е така. Да, не е или така. Не? Не е така. Иван Славков имаше силна връзка с Людмила Живкова и честно правеше, че той риташе царския си трон, на който седеше непрекъснато. Mm-hmm. Той беше в конфликт с Тодор Живков. Много хора смятаха, че той се е възползвал от това съжителство с Людмила, но истината беше, че Людмила много го преследваше. Тя била луда по него. Еми той беше красиво момче, да. В една компания бяха тогава Народна младеж. Какви хора работиха, да, в Народна ясно. Младеж? Да вървим малко по-нататъка. Искам да те питам за... Не знам, разбих ли този мит, но искам да те помоля. Не било ефтино да се говори за тия хора. Да, да, да. Или трябва да се каже всичко до край, така отляво, отясно, отгоре, отдоре въпросчета. Въпросчета, любопитни... журналистически въпросчета не се осмислят да биография на такива хора. Просто... Не ме дразниш, просто искам да ти кажа, че така не бива да се, така добре, не бива, значи, да се пита. Не е имало любов между вас. Имало е дълбоко уважение, Иван много ми е помагал, но от неговото обкръжение мъжът, от когото имам най-силни и дълбоки спомени, е Христо Цачев. Да. Виж, с него много се обичахме с него. Така, едно дълбоко страхопочитание аз имах към него. Той много ме е научил. Много ме е научил на журналистика и много карт-бланш ми е дал в живота. Той ме направи водеща на много от предаванията, не се съобразявайки въобще с политбюро тогава. Обаче интересно, че с Вежди Рашидов си има много страстна връзка. Айде, пак страстна. Аз бях муза на Вежди Рашидов, това е верно. Говорила съм с Вежди Рашидов, аз бях начинаеща в БНТ и излизам, той пиеше там на гловото кафе. Това е верно, че аз бях муза на Вежди Рашидов. И той седеше и те чакаше с часове и говореше за теб. Не само с часове, начин, с години. Който... Вежди ме е чакал с години. Може всяка жена да ти завиди. Това е единствен мъж, който години наред, не че ме е чакал. Години наред седеше и те чакаше. Не ме е чакал, просто... Аз бях муза на Вежди и Вежди, дори наскоро гледах един портрет, който той ми нарисува. Това е преди 40 години. Трябва още да... ли има между вас? Не. Хубави чувства така. А разбира се. Смисъл, като чувате ли се? Разбира се, че има добри чувства между нас, защото отношението, което имал Вежди към мен, в никакъв случай не го унижава, нито него, нито мен. По-скоро го възвисява. Както него, така и мен. Прекрасно. Както него, така и мен. Дори си спомням тогава, че той такава ненавист изпитваше към бившия ми мъж, че му направи една скулптурна фигура. Играчът. И тогава си спомням, че Иван Славков я откупи и я сложи на националната изложба, на младежката изложба. И не знам къде е тая скулптурна фигура. Играч. Всички са били влюбени в тебе, сигурна съм. Абе, сте влюбени в мене, пък трябва ти кажа, че аз се въртяли около теб. Светослава, аз по-скоро съм била сама в живота си, отколкото правилно придружена. Кого най-много си обичал от всичките тези
страхотни мъже около тебе. Е, какви са пък страхотни мъже? За да се разделям с тях, не са толкова страхотни мъже. Те никога не могат да достигнат твоето ниво, но... Светлана, но... не знаеш какъв е проблема в един брак, че в момента, в който се ожени за един мъж, започвате да се развивате по различен начин. Ти се развиваш по един начин, той в друга посока. Все пак, и накрая искате да живеете заедно. Не става така. Кой най-много си обичал от тях? Майче, не мога да кажа. Майче, голямата любов е минала покрай мен или не съм е срещала. Аз бъде да ти кажа, съм такъв и над ти чешит, че се още се надявам. Да, да. Имаше един барон преди 2-3 години, един възрастен аристократ ходеше след тебе като кученце, един висок такъв от чужбина, как се казваше? Койчо Белчев. Да. Това беше един изумителен, изключителен човек, който... Помням си, че ходиш в НДК, нелепо сред публиката си... той седи така и те гледа и ти мрънеш, той след тебе ходи на разстояние. Е, това са пак приказки. Светослава, тъжното е, признавам ти го, че аз не съм имала голяма зашеметяваща любов, она е любов, която те разтърсва и оставя трайни следи. Ако ти кажа, примерно, че бащата на моята дъщеря не я е виждал от една година, ще ми повярваш ли? Нали не е за вярване? Не. Аз не смятам, че за личния си живот трябва да разказвам неща, които ще нахранят долните страсти в публика. Не. Само искам да разкажа това. Ние говорим за любов, а не за долни страсти. Ще разкажа само онова, което може да възпита хората и което може да ги предпази от грешки. Аз смятам, че съм била грешно възпитана в това, че брака, женитбата е много важно нещо, за което една жена трябва да бъде подготвена. От малка трябва да се да бъде възпитавано и да бъде обяснявано. И накрая? Нали? И накрая, какво щупих си главата? Аз имам един брак в живота си, безкрайно неудачен, на който Иван Слаков ми е кум и Васа Ганчева, да, покойната. Да. Един баща, който не е виждал дъщеря си от една година. Да. И не се обаждал, което е по-страшното. Примата на българската естрада Лили Иванова избра 13 февруари за датата на своя концерт в Софийската опера. Целият столичен хайлайф се изсипа, за да я аплодира. А между тях бяха, разбира се, и моите папараци. Концертът на Лили Иванова в Националната опера определено бе едно от най-дълго очакваните събития за светския елит у нас. Билетите за събитието бяха изкупени за отрицателно време, а според градските легенди, официални безплатни покани за VIP персони дори не е имало. Може би това е причината от ранния следобед мис България Ваня Пенева да се позиционира пред входа на операта, за да успее чрез свои познати да си набави поне още един билет за събитието, макар и часове преди неговия старт. Радваме се, че миската успя да намери ценния пропуск, но с недоумение констатираме, че и се налага да ползва таксиметрова компания за превоз вместо личен автомобил. В ранния следобед на 13 февруари пред операта изчаква за билет и диджей Мартен, който бе водещ на голямо музикално реалити. По традиция започва да пристигат поздравителни телеграми и кошници с цветя за примата Лили Иванова. Очаквайки голяма печалба в нощта на концерта в района, започва да пристигат и амбулантни търговци, които предлагат дребни залагалки, семки, фъстъци и бомбонки, с надеждата феновете на Лили Иванова да се изкушат от тях. Първа от официалните гости пристигна бизнес-дамата Лили Червенякова, която дълги години се изявяваше като меценат на Лили Иванова и нейна близка приятелка. Следващата VIP персона, която камерата ни улавя, е Весела Лечева, която бързо се скри в кулоарите на операта. За разлика от нея, спортният журналист Радослав Янкул демонстрираше видимо добро настроение. Съпругата на Цветан Цветанов пристигна без него в компанията на своя приятелка и с лекота премина през светкавиците на фоторепортерите. Интересно дали Цветанов ще се появи по-късно. Като изявена фенка на примата Лили Иванова, кметицата на София Йорданка Фандъкова не пропусна да послуша своята любимка наживо. На служебния вход на операта от към булевард Дундуков пък засякохме журналиста и голям почитател на примата Георги Тошев. Видно е, че той не се е преборил с лошия си навик да пуши, но това не е важното. По наша информация, той се опитал да организира среща между световно известния тенор Пласидо Доминго и Лили Иванова, но опитът е завършил с неуспех. Сред специалните гости на вечерта бе и Гергана Паси, но без своята законна половинка, бившия външен министър и евроатлантик Соломон Паси. Без половинка бе и мис България Ваня Пенева, която се появи в целия си блясък и красота, за разлика от първата й поява пред операта по-рано през деня.
За разлика от нея, колежката и мис България Габриела Василева дойде на гала концерта галантно ескортирана от автомобил с личен шофьор. Тук е момента да припомним, че миската винаги е твърдяла, че гаджето ѝ е скромно момче, което няма големи възможности. Тоест, или Габи е сменила гаджето и има ново, което да ѝ осигурява нужния комфорт, или въпросният ѝ възлюбен не е чак толкова скромен. Но както и да е. Буквално минути преди началото на концерта в операта връхлетя и Цветан Цветанов. Той размени няколко думи с представителните лица, подмина трите мис България и се отправи към залата, за да заеме мястото си до своята съпруга, която, както ви показахме, дойде доста преди него. Още с първите акорди на музикантите цялата зала се изправи на крака, за да поздрави Лили. Уважаеми госпожи и господа, добър вечер! Поверително от НЛ не е жълто предаване, а най-коментирани български таблоид. Това е и причината да не спекулираме с теми като външността и годините на Лили Иванова. Ето защо, вместо подобни спекулативни реплики и анализи на тема визия и възраст, просто ще ви оставим да се насладите на изкуството на примата. Това е всичко от Поверително за тази вечер. Но моите папараци продължават да работят, защото предстои един концерт в зала 1 на НДК, на който ще се изсипат всички фолк звезди на България. Защо ли ми се струва, че най-интересното те първа предстои?